Магическата ми сила е слаба заради желязната ти маска, Даркър, но рано или късно ще намеря изход от подземието ти. Декстия, какво му има на дървото на живота? Не съм сигурна. То не изглежда никак добре, откакто беше нападнато от ледената вещица. Няма страшно, може да се излекува. Благодаря за разведряването, Глим, но всичко е по моя вина. Аз доведох Айси в града ни. Да, знам, че спасих града, но ръкописът вече е от Даркър, което е дори по-лошо. А? Специалистите са тук. Сигурно идват да ме накажат. Пикситата май са болни. Хайде, Глим, да идем да видим какво става. Лейла, Флора, какво има? О, майчице, добре ли сте? Изглеждаме ли? Минахме през облак от спори и след това много се разболяхме. Трябва да вземем листа от дървото на живота, за да им сварим лечебен чай. И няма да ме накажете? Макар че загубих ръкописа. О, Стамп, не разбира се. Знам, че само си искала да спасиш града. Няма абсолютно никакъв начин, Маза. Или Техна. Или Плум. Или Стела. Или Флора да оставят Айси и Лорд Даркър да осъществят ужасните си планове. Веднъж чух този кратък стих, слушайте. Докато дървото на живота е добре, градът на пикситата жив ще е. Затова дойдохме заради специалния чай. Дървото на живота си е добре, нали? Да, разбира се. То просто е... Дървото на живота е болно. Няма никакво съмнение. Защото Айси беше ужасна. Ако дървото на живота ни загине, пикситата от света ще си заминат. Маската блокира магията ми, но може би мога да я правя върху себе си. Опасно е в моето състояние, но си струва риска. Иняри плерияко, иняри ревезера! Най-накрая на свобода! След като всички части на ръкописа са мои, трябва да имам и силата на тъмния дракон, за да освободя великите тайни на реликвата. Добре, господарю, лично ще ви я доставя. Но, господарю, може ли една молба? Какво има? Бъди кратък. Моля ви, господарю, отървете се от затворника. Не, няма да изхвърля любимата си играчка. Той ще живее дълъг живот в страдание. А сега, изчезвай! Тази илюзия трябва да го заблуди поне временно. Събрали сме се тук днес, за да почетем и поздравим пет много специални млади дами, които са завършили техните чароднакитни трансформации. Сигурна съм, че останалите ученици ще дадат всичко от себе си, за да вървят по техния път. Само с такъв прогрес ще може да се защитим срещу идващата от Лорд Даркър заплаха за магика и силите на светлината. Следователно, помолих учителите ви да увеличат сложността и натовареността на магическите ви упражнения. Браво, Цота! Ще трябва всички да работим заедно в хармония, ако искаме да надвием ужасната заплаха, която се прокрадва на цяла магика. Моля ви, не забравяйте това. А, много добре. Thank you.
Професор Гризелда, сме на мнение, че единственият начин да овладеете новите си сили е да се сблъскате с истински заплахи. Моля всички да застанат ето там. Сега заместник директорката и аз ще разпръснем този прашец от върбови листенца върху вас. Момичета, това е сериозно упражнение. На ваше място не бих се смяла. Добре, прашецът ще копира части от индивидуалната ви енергия. Ето така, симулакрум. Гризелда, какво ще стане с това? Това ще изпита силите ви да се борите с враг по ваше подобие. Ти си най-лошия враг, а? Вече сме правили нещо подобно. Е, да видим как ще се справите сега. Да надвиеш опонента си отвътре е въпрос на дисциплина. Добре, момичета, ако съм на ваше място, бих се трансформирал и бих се подготвил за битка с един изключително сериозен противник. Магия на Уинкс! Ако искате да победите лорд Даркър, ще трябва да се постараете доста повече. Лум, дай ни сигнал. Добре, момичета, пригответе се на позиции. А? Хайде, момичета, чаро накити! Чаро накити! Чаро накит! Добре, сега съм аз. Не може да отиде никъде в капана на данните. Муза, опитай пак да атакуваш. Добра работа, ученици! Наистина ли, професоре? Госпожице Гризелда, така ли е? Как се справихме? Стела, гордея се с напредъка, който имате с момичетата. Вие сте чест за училището. Извинете, Фарагон да ме праща. Има съобщение от града на пикситата. Сигурно от Лейла и Флора. Дано пикситата да са добре. Не сме добре, Фарагонда. Дървото на живота е болно. Как ще излекуваме пикситата? Изглежда, само ти можеш да спасиш дървото на живота, Флора. Влезте! Дори не знам откъде да започна, а и съм единствената Уинкс, която няма чаро накит. Ти си феята на природата, имаш дарба да лекуваш. Да, но ако направя и най-малката грешка, дървото на живота ще загине. Флора, няма никакво ако. Ако искаш да помогнеш на приятелите си, действай. Yeah. Да, да видим. Картите Таро казват, аморе, никога няма да се справиш. Джоли, това не беше никак мило. Трябва да и се реваншираш. Ето. Флора, моля те, направи каквото можеш. Ах, няма смисъл. Дори не различавам болните му части от здравите. Не, аз трябва да вярвам в себе си. Добре. Магия на Уинкс!
видяла там. Да! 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 Добре, да съберем листенца, за да направим отвара за пикситата. Така остава Флора да направи и последната крачка. Щеше да е хубаво, ако решението на проблемите растеше по дървета. Вижте, 98% по-добре. Давай смело, маниче. Момчета, вие искате ли? Не, не, ако и моят корем ще светне. Живота отново ражда. Странно, не това учихме в часа по здраве. Така се раждат пикситата и пикси животните. Yeah! Да! Е, момчета, да се връщаме. Хайде, преди червеният фонтан да изпратят хора да ни търсят. Ей, hey, Флора, ела да изпрати момчетата. Флора, сега! Амико, няма никакво око. Говори с Хелия. Но той си тръгва. Дори не ми каза довиждане. Да ти е хрумвало, учи него. Го е срам, отивай. Хелия! Хелия! О! Хелия! О, не! Той ме чу. Добре, какво да му кажа? Ще ме подлудиш! Хайде, Флора, кажи му какво чувстваш! Исках да ти кажа, т.е. да ти благодаря за стореното от теб. Ти заслужаваш благодарностите. Исках да ти го кажа лично, но явно... Какво е, Махелия? Технически проблем ли? Моля те, продължавай, Флора. Аз само исках, т.е. ако ти... Но... Май моментът не е подходящ, но благодаря, Флора. Ти страхливо, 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 страхливо! А ако той не изпитва същото към мен? Флора! Няма никакво ако. Действай! Хелия, обичам те! Аз те обожавам, Флора. Муа! Флора, направи го! Най-накрая! Благодаря ти, чата! Нямам търпение пак да видя море. Професор Авало, какво има? Фара... Фарагонда! Извикайте, Фарагонда! Ще донеса малко вода. Ще ни кажете после. Професор Авалон се държи много странно. Освен това, го видяхме в коридора преди 11 минути. Сега идва към нас от обратната посока и в това състояние нещо не се връзва. Може да е от клонингите на професор Уизгис. Да, логично е, но защо не е добре? Ще намеря учител. Ти стой тук и го наглеждай. О, ето къде сте. Изглеждате по-добре. Ето ви вода. О, благодаря. Може ли да попитам какво стана? Бяхте ли при Фарагонда? Просто редица неприятни случки. Благодаря за водата. Но сега трябва да тръгвам. Беше много мил с мен, макар че не се справям в час. Може пък и да ме пусне да мина. Никъде не намирам Уизгис. Чуда се дали да кажа на Фарагонда за възможен двойник на Авалон. Аз трябва да говоря с Фарагонда. Чакайте, професор Авалон, имате ли нужда от нещо? Извинете, но коя сте вие?
една от на Авалон, т.е. от ученичките ви. Аз не съм преподавал тук. Разбира се, че сте. Авалон е... Тук сте вече един срок? Не, не може да съм бил аз. През цялото време бях затворен в подземието на лорд Даркър. Тогава кой ни преподава? Трябва да стигнем до Фарагонда и то веднага. Нали това се опитвам да ви кажа? Хайде! И сте били в затвора на Даркър колко време? Не знам, аз не съм сигурен. Поне няколко месеца. Твърдите, че сте истинския професор Авалон, но ще го докажете ли? Или вие просто очаквате да ви повярвам? Имам това. Писмото, което ми изпратихте, за да дойда в Алфея. Подписано е от вас. Да, наистина е то. Сред нас има шпионин? Нашият професор не може да е шпионинът на Даркър. Той е добър учител и ни е помагал неведнъж. Това е вярно, но ако си спомним правилно, първо се беше появил в пещерата на Даркър. Странно съвпадение, нали? А това, което каза Блум, никой не знае как са освободени пикситата. Всичко е част от плана на Даркър. Да, веднъж на пикситата беше направена магия за носталгия, хипнозата на Блум. Но в това няма смисъл. Нали точно Авалон освободи Блум от хипномагията? Ами да, разбира се. Вече ми е ясно. Каза, че Авалон е събудил Блум, но развалянето на такава силна магия не става никак бързо. Освен ако ти не си този, който я направил. Правилно ли разбирам, всичко това е било за да спечели доверието ни. Така би могъл да заблуди Блум и пикситата, логично е. Но ние научихме много от него, т.е. как беше прекрасен учител. Вероятно, Даркър е използвал магия да копира спомените ми, включително и плана на уроците. Целта му е била да намери четирите части на ръкописа. Не ви е мислил за заплаха, за това и ви е помагал да учите, особено ако така печели доверието ви. И е успял, вече има всичко, което иска. Освен Блум. Не разбираш ли, затова Трикс ни нападнаха в дивите земи. Момичета, къде е Блум? Може да е в опасност. Здравейте всички! Знаех, че сте тук. Познайте какво? О, вие сте тук, професоре? Стела, къде е Блум? Не съм я виждала. Но обикновено, когато изчезне, е при професор Авалон. Но тъй като той е тук, не знам къде е. Хайде, Стела! Блум е в голяма опасност! Блум! Къде си? Блум! Е, професоре, какво искахте да ме попитате? Имам въпроси за онзи път, когато те подложих на хипноза. Когато хванах тъмния вирус и помогнах на Даркър за ръкописа, най-лошият ден в живота ми. Да, и искам да съм сигурен, че няма да се повтори. Ела с мен. Е, добре, Блум. Да. Започни от началото и ми кажи, какво си спомняш от онзи ден? Не си спомням много. Знам само, че ще направя всичко, за да не стане пак. Последвай ме. Имам магия, която ще сбъдне желанието ти. Професоре, не съм сигурна за тази магия. Улавям много негативна енергия. Да, мила моя, защото това е бариера от тъмна магия. Ти си в капан! Ха! Блум! Вика, дойде от онази стая. О, не! Твърде късно е. Какво е това? На Блум е. Ехо, приятели! Върнахме се. Пикситата вече са добре. Хей, къде са всички? Блум! Добре дошли. За съжаление, трябва да ви съобщя лоши новини. Били сме измамени. Блум е отвлечена. Добре дошла, Блум. Време е драконът и фениксът да се съберат отново. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха-ха!